Аз съм от Скелепек и Аскеля. Тук до мен няма никой. Относно моите поредици, на които ще почна да снимам, понеже другата седмица малко по-ще се отпусна, така че ще сте с нас, защото тази седмица не скъсват от домашни глупости, правим тестове, шуми и така. Надявам се да не разберете, но ако аз почна да снимам, ще е на... няма да махте, ще може да направя на малко предичка на Subway Surf, която ми е обещана. Майнкрафт с целия тим ще почнем. Мога да почна на NBA 2013, на WWE13 и като цяло само това иска да ви кажа на какво ще снимам. Целият тим, нали, имаме 5 дена почивка по нареждане на главния лидер Петър Плей, но ако искаме ще се качваме. И в момента ще ви направя този клип. Затова надявам се не разберете. Скоро ще почна своите поредици, всеки ще почне с негови поредици. Общото нещо е на Майнкрафт. Това беше, надявам се клипа да ви е харесал и